Някои спомени остават актуални и в ежедневието ни в днешно време. Говоря за годините, когато бях ученик и всяко лято родителите му мавориха при баба ми и дядо ми в едно страхотно селце в Централна България, където оставахме за цялото лято. Това бяха страхотни времена, защото дядо ми беше изключително запален шаранджия, рибар. И всяка сутрин, рано-рано в 4 часа заминавахме пеша към местното селско язовирче и общо взето престоявахме до към обяд. Тогава бяха времена, в които нямаше абсолютно никаква необходимост от нощувки. Шарани се фащаха и в рамките на деня. И така и се случваше. Нали, в повечето пъти се прибирахме ранния следобяд, 12-1 часа, когато напече много слънцето. Прибирахме се горе-долу с няколко шарана. Сега нямам спомен колко, но размера на рибите варираше между 4 и 6 кг. Спомням си тези времена, защото нещо ми беше направило много впечатление. Бях казал на дядо ми, днеска пак хванахме страхотни шарани. И това, което каза той тогава, съм го запомнял така и до ден днешен ми е забито в главата. Той казваше, накарай баща ти някой път да те докара през зимата, да видиш какво са големи шарани. Така и не отидах. Тогава съм бил много малък, други неща са ме вълнували, игра, тия неща. Така и не отидах на зимен риболов. Обаче пък 30 години по-късно, не, всъщност повече, 40 години по-късно, направих доста зимни риболови. Доста зимни риболови, като този, на който съм в момента. Страхотен, имам късмет с хубавото време. Това, което мисля, че в момента би го оценил дядо ми тогава, но бяха времена, в които нямаше нужда да се нощува по язовирите. За съжаление, от тези години ранни нямам спомен от нощувки. Не е имало необходимост, просто имаше много риба. Това е различното сега. Едно от различните неща е, че рибата е доста по-рядка и ако се опитваме да спестим нощувките, особено през зимните риболови, шансовете ни са доста малки, честно казано. Трябва да сме изключително прецизни, трябва да внимаваме много добре с подхода, с тръвта, с захранката. Все неща, за които ще си говорим в това видео. Но просто исках да започна с тия носталгични, прекрасни спомени. Не искам да ме разберете грешно. Нали? Не искам да кажа, че се радвам, че в момента има по-малко риби и че трябва да бъдем толкова прецизни. Но нощният риболов, особено зимния, изключително очарование. Много приятни са зимните риболови за мен. Ако трябва да съм откровен, аз съм минавал през двата крайни етапа на спектъра. В един етап беше негативния, нали, в който си казвам, абе, цяло лято ни кълве, сега баш зимата ли ще почне да кълве? И не хорих толкова редовно за риба, просто от отчаяние. Много от капота, които се натрупваха през годините. Други пък периоди съм изтеглян повече към другия край на спектъра, където пък си казвам, цяло лято ни кълве, ако ни кълве, сега е зимата, как ще оцели тая риба до ранна пролет, нали, до пролетта? Няма начин, трябва да се храни. И това е любимото ми състояние, нали, когато съм в точно този етап, когато си ги мисля тези неща. Сега мисля, че съм на такава фаза и трябва да изфиним нещата много за този период на годината. Наистина, не само от към монтажи, не само от към тактика, тишина. Трябва да имаме късмет и да няма, нали, много хора, пък това е чаровно на зимните риболови. И ще се опитаме да направим всичко възможно сега в рамките на този излет, при тия кратки дни, да направим нещата много прецизно, типично както трябва да се правят за зимата. Страхотно. Някои спомени наистина остават актуални в настоящето.
Най-важното, с което трябва да се съобразим в тая част на годината, е ниските температури на водата. Знаем, че рибите са студенокръвни животни и поради тая причина нормално е да допуснем, че при ниски температури метаболизма им се забавя, оттам и движенията им се забавят, оттам и цялата присъща за летния сезон мобилност на рибите също се забавя. И всичко на практика е доста по-особено от това, което правим през останата част, през активната част на годината. И това ще определи начина, по който ще подходим към монтажите си. Има няколко особености, но най-голямата е това, че най-голямата опасност, която имаме реално, е да прихраним рибите. Това може да саботира целия ни риболов. Не е необходимо много, за да я прихраним. И на същото време е достатъчно, за да приключим риболова си. Затова моята основна цел, нали, фокуса ми като цяло, ще бъде най-вече върху това да не прехраня в никакъв случай рибите. По отношение на монтажите, особеността, която използвам, е, че използвам по-къс повод. Рибата се движи по-бавно, по-мудно. Затова намалям дължината на повода някъде до около 10-12 см. Използвам конец. В никакъв случай не използвам силиконово покритие, чрез конец. Много добра мобилност търся на куката. Самата кука намалям размера малко. Общо взето в момента използвам 6 номер кукички, само че на Гарднер 6 номер куки са по-малки, отколкото 6 номер кука на други марки. Това трябва да го имате предвид. Така че не мога да кажа, че съм примерно с осмичка, но куката си е... Абе, четворка на Гарднер. Използвам кука, която е wide gap, с късо рамо, но въпреки всичко връзвам с ринг монтажа. Къско съм. Половин сантиметър максимум, може би малко повече, но там вече работата, нали, самата механика на монтажа вече до голяма степен се определя от движението на халкичката по рамото на куката. Така че не се притеснявам за дължината на коса, но трябва да е малка. Разбирате ли, всичко трябва да бъде изфинено. Защото когато водата е студена, както в този период, сега е Коледа в момента, между другото, честита Коледа, водата е по-бистра. Няма ги тия микроорганизми, няма ги тия планктончета, водорасли работи, които като цяло правят водата по-мътна. Сега е кристално чиста и рибата забелязва това. Така че опитваме се да изфиним нещата в това отношение максимално. Така че поводите са съобразени точно с тези зимни условия. Сега ще кажа няколко думи за стравта, която моето лично мнение е, че не съответства много с това, което сме свикнали да виждаме да правят англичаните. Нали? Те топчета 8 мм, 6 мм, десятки и така нататък, поп-апи. Не го казвам като правило, но лично моите впечатления са, че аз зимно време нямам шаран на чист поп-ъп. Така че, за да се чувствам по-уверен, използвам една основа от легнало топче, върху което слагам поп-ъпче. На практика си правя снежен човек. Така известния монтаж. Мястото не ми е познато и поради тая причина не знам, нали, на какво трябва да обърна по-специално внимание. Затова използвам няколко варианта. Единият вариант на монтажа ми е с топче, което е 20 мм на пробиотик. Подрязвам го малко, отгоре отдолу, намалям, т.е. малко размера му и слагам поп-апче, което в случая е чесън на Starbites, 10 мм. Така че образувам един снежен човек, но хубаво е двете топчета добре да прилегнат едно към друго. Искаме да има някакво движение, опитваме се да предизвикаме интереса на рибата, по-скоро отколкото нейния апетит. Защото много малко е необходимо да я прихраним. Трябва много да сме внимателни. Това ми е единия монтаж. Другият монтаж, който разполагам на може би средна варица, ако не се лъжа, това е домашно топче, обаче от тези, които са за студена вода. Вижте, горе някъде ще ви излезе едно видео, което аз имам топчета за студена вода. Показал съм как да си ги направите, така че там има доста подробна информация. На едната варица използвам тях.
Те са с яйца, не са бързо разтворими, бавно разтворими топчета са, обаче отделят лесно. Нямат рибно брашно, а рибното брашно като цяло не се възприема добре, според мен, разбира се, всичко това, което ви казвам, са мои наблюдения, не се възприема добре през зимните месеци, така че аз съм се дистанцирал в момента от рибното брашно. Горе съм поставил по-пъпче оранжево, което си правя сам. Това също, това пък го имам в курса за протеиновите топчета, как се правят и те. Но това е вече пак снежен човек, всичко там в това отношение е стандартно. На третата върица, която в случая ми е дясна, там съм си сложил царевичка, повдигай царевичка. Дига само стръвта, куката лежи, косъмчето леко е надигнато, къскосъм. Много дискретно е, много, много добре. Все пак това са риби, диви риби, свикнали са на царевица. Така че не бих се лишил от тази примамка. Но тънкият момент от тук нататък вече, след като обсъдихме стръвта, фактически е как ще храним. Това е по-важният, по-основният и мисля, че е определящия въпрос. Не бих казал, че стръвта е толкова критично важна в случая, колкото за хранката. Как ще храним? По отношение на захранката, аз смятам, че най-правилно е да използвам PVA чорапчета, турбички, въпреки че съм с радиоуправляема лодка в случая. И това ми позволява да позиционирам добре стръвта, но аз още веднъж ви казах, не искам да имам пръсната захранка. Всичко трябва да бъде много добре концентрирано и за тая цел PVA чорапче, PVA турбичка, каквото имате най-добре. Аз използвам чорапче, в което съм се сложил 6 мм, дори 3 мм пилети, рибни пилети, бавно разтворими. Напълнил съм си PVA-та. 3 PVA-та за всяка върица по едно. С нищо друго ни храня. Закачвам на куката, пускам с радиоуправляемата лодка и нямам никаква повече работа по стръвта. Нищо допълнително. Няма да хвърлям топчета, няма да правя нищо в допълнение. И трябва да ви кажа, че вече цял ден съм така от сутринта. Така че вечерта няма да барам изобщо. Утре сутринта, евентуално, дай Боже да имам риба, ако нямам риба, утре сутринта ще ги пренаместя отново. С местата не мисля да варирам много. Сега по отношение на местата, трябва да ви кажа, че така имам помощ малко, жокер от местни хора, приятели, които дойдоха, така помогнаха ми да се ориентирам в обстановката, понеже не съм ловил тук. Всичко останало си го направих с сонара, нали? Намерих си вече това, което ме интересува. Въпросът е, че получих малко подкрепа за като цяло в кой район да се насоча и така нататък. Иначе знаете, че първия път обикновено винаги е капо, докато човек се ориентира в обстановката. Надявам се, че с тая малка помощ няма да се стигне до капота.
мисля да направя още една нощувка. Имам някои идеи. Сутринта ми отпусна нещо, обаче не се закачи. Предполагам, че страстта ми беше твърде едра. Сега съм предприел някои промени и не мога да издържа да не ги тествам, така че оставам още една вечер. Нормално е да е трудно сега, дайте да не се заблуждаваме. На диво сме, на Коледа, зимно време, това си е сериозно предизвикателство. Но мен такива ситуации ме мотивират. То ако не беше трудно, тук щяхме 20 човека да празнуваме Коледа с луканки и вина, нали? Както виждате, съм сам. И това ми дава голямо предимство в момента, много ме мотивира. Няма да правя промени по отношение на мястото. Мисля, че съм на добро място, може би на най-доброто място в района. Промени ще направя по отношение на стръвта. Ще трябва да намаля малко размера на стръвта. Доста е едра. Такива са ми усещанията, нали, че в момента просто идеята ми беше да сложа някакво топче, което да е дори 20 мм. Няма значение, въпросът е да отделя бързо. Точно поради тая причина ще бъде една добра основа за поп-апа и при положение, че не храня изобщо и само слагам някакви миниатюрни там дребни количества пилетки, мисля, че не сгреших в това отношение. Но сутринта това отпускане, което се случи, ме навежда на мисълта, че рибата е твърде мудна, трябва малко по-лека кука, трябва някаква по-дребна стръв. Така си мисля. Там вече скачам в другия проблем, който може да се окаже, че ако рибата пък вземе и се забуде, може и да не мога да я задържа заради дребната кука. Ама нямам избор. По-добре е да ми удари и да изпусна рибата, нали, поне да мога да усетя, да знам, че съм направилен път. За съжаление, нямам безкрайно много време. Още една нощувка си отпуснах. И това ще бъдат. Промените ще бъдат в посока за намаляване на стръвта. Може би единичен лафтър ще сложа. На едната върица, където беше 20-ката плюс по-пъпчето малкото, сега ще направя 14 мм. Ще сложа SK30 топчетата на Starbites. Те също отделят добре. И ще сложа чесън. Оранжево топче на Starbites. Това ще бъде комбинацията, това ще бъде най-едрата ми стръв за втория ден и съответно втората ми вечер. На следващата върица смятам да сложа единичен лафтър. То е 12 мм или нещо такова, с кукичка, лекичко, само да мърда съвсем дребно от дъното. И мисля, че нещо подобно ще трябва да направя и на дясна върица. Така че ситна стръв. По същия начин ще храня, само че с малко по-големи количества пилети. Ще увелича малко. Вместо малко PVA ще сложа по-голямо. Дори виждам тук, че имам и турбички. Може и тях да подготвя така, да мога повече храна да вкарам. Такива са ми плановете за промените. Времето е чудесно. Няма как тая риба да не се раздвижи. Голям проблем са кормораните през деня, които според мен съсипват дневния риболов. Ама ще разчитаме на вечерта, няма как. Така че продължавам в тая посока.
Добро утро! Декември, януари, март. Остават трите месеца, в които все още нямам хванат шаран на диво. И мисля, че е твърде късно вече за декември месец да променя този резултат, но все още имам шансове да го постигна за януари и март. Защо така се получава? Аз имам обяснение според мен. Причината е в това, че декември месец все още не е истинска зима. На практика свикнали сме да го асоциираме с ниски температури, сняг и така нататък, но зимата се измести, вече бих казал, че март месец е средата на зимата. Декември месец още сме в началото и има доста естествена храна по водоемите, дивите. За мен успешният риболов на диво винаги е бил съотношение между количеството на рибите, които има във водоема, и количеството на естествената храна в него. В момента това съотношение е твърде нарушено в полза, разбира се, на естествената храна, която все още е в големи количества през декември. Януари, февруари са месеци, в които стават замръзвания по езовирите, голяма част от естествената храна изчезва и шарана няма начин да оцелее до пролетно време, ако не се храни, така че той ще бъде принуден да се насочи към нашата стръв, за да изкара през този период. И как да ви кажа, най-вероятно имам шанс все още за януари и март. За декември е късно. Беше прекрасен излет. По отношение на този излет, няма да го наричам риболов, защото риболов не се получи. Предизвикателно и двете вечери имах отпускане на обтигача рязко додолу в малките часове, което не ме изненадва. Но така иначе риба не се закачи. Не знам каква е причината. Може би аз не съм направил нещо както трябва, но просто не се закачиха рибите. Изведнъж пада обтигача и край. Трябва да ви кажа, че вижте как през хода на този риболов направих доста промени. В началото започнах с полулегнала стръв, снежен човек, по-голямо легнало топче с малко попъпче. Втората вечер съм на лафтари. Третата вечер, ако имах такава, за съжаление нямам, но ако имах, бих пробвал ронерик, уитипул, този тип още повдигнати монтажи. Нещо такова ще даде резултат. Явно вечер минават риби все пак, какви са не знам. Имаше така някаква активност, но това не можах да документирам, за да ви покажа нещо. Тези неща ще се променят с времето. Аз съм оптимист в това отношение. Подрастващото поколение в момента шаранджи, виждам, че пускат, ако не всичко, поне 50% от рибите. Ако се върна в началото на моята история с спомените от моето детство, тогава беше немислимо, нали, поколението на дядо ми да пуснат риба. Нали, това беше безумно. Нали, нямаше изобщо как да се случи, докато сега хората го правят. Рано или късно вярваме, че и при нас в България съотношението между риби и естествена храна ще се възстанови. И зимно време ще започнем да ходим на риболови, а не на излети. Пожелавам ви успешен сезон. Аз ще продължа да си търся късмета и да променя негативната статистика за януари и март. Така че останете в канала, абонирайте се, харесайте това видео, ако ви е допаднало много. Така че ще се видим скоро. Всичко най-хубаво ви пожелавам и весели новогодишни празници!